Журналистът Валерий Тодоров и Весела Чернева, заместник директор на Европейския съвет по външна политика, са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Имахме възможност да ви попитам преди да влезем в ефир. Очаквате ли всъщност да стане ясна истинската причина за смъртта на Алексей Навални? Госпожо Чернева, какво мислите? Мисля, че единственият начин да стане ясна причината на смъртта е да освободят тялото, да го дадат на майката да го погребе. Тогава могат да се направят и някакви независими изследвания. Но честно казано, много би ме учудило, ако направят това, тъй като руските власти нямат никакъв интерес. Господин Тодоров? Те всъщност и да предадат тялото, няма как майката без властите да предприеме действия за идентифициране на причините за смъртта. Така че остава съмнението, независимо от всичко. Това, което знаем, сега съобща се, че смъртта е настъпила по естествени причини, ако изобщо могат да се признаят за естествени причините, при които е държан. Знаете, той през януари се оплакваше от силна кашлица, болки в гърба. При това имаше преди сведения от екипа му, че при него се постане ту хора с лоша хигиена, ту хора с вирусно заболяване. Така че всичко е възможно в тази ситуация. Съмнявам се, че нещо, което се е случило в условията в колония със строг режим, може да бъде така идентифицирано като цялата истина. Нещо друго обаче. Неговата съпруга Юлия в последното си видеообращение заяви, че се чака да отминат следите от новичок, за да предадат тялото му. В това виждате ли резон като хипотеза? Това имах аз предвид, че ако бъде освободено тялото за нормално погребение, може да бъдат направени тестове за това дали има следи от някакъв тип отрови. И тези тестове могат да бъдат направени независимо от властите. По същия начин, по който бяха установени и следите по дрехите на Навални, когато беше отровен за първи път преди 4 години. В момента изглежда, че властите не искат да дадат тялото първо, за да не се установи причината за смъртта. Но второ и може би политически по-важната причина е наистина, за да няма място, където да могат всички от тези, които симпатизират на свободолюбието на Навални, да могат да отидат и да се поклонят. Тоест, целият акт по погребение да не може да се превърне в политическо действие. Видяхме арестите всъщност на хора, абсолютно, които... Да. Вижте, има една особеност, че на когато затворник почине в руски затвор, такива са правилата, смъртта допълнително трябва да се установи в районния център. Тоест има една иерархия, която служи именно за такива цели, да се забавят причините, основателни или неоснователни, и за да се забави предаването на тялото. Така че в момента това забавяне, от което се възмущава майката на Навални, на пръв поглед имала обективни причини, от друга страна става ясно, че за фигура от такъв мащаб другите причини може би са по-основателните и по-видими. Може да ви се стори глупав следващия ми въпрос, но се замислих дали този натиск, който наблюдаваме в момента, като нова порция санкции срещу Русия, като привикване на посланици руски в различни европейски държави, давам пример конкретно с Германия, може да повлияе на Русия все пак, каквото и разследване в кавички да очакваме, то да промени нагласата за предаване на тялото на близките на Навални. Не вярвам. Не вярвате? Скептично сте? Не, не мисля. Мисля, че за Путин това е едно от тези лични актове на отмъщение. Едно от тези действия на така безмислена жестокост, които показват неговата власт, демонстрират пред руското общество, че той може да елиминира всеки, който си поиска. Дори и такъв несломим човек като Навални. И не мисля, че той в тази ситуация може да се наистина впечатли от този натиск от Европа. От дипломатически натиск. Що се отнася до санкциите, те всъщност са доста сериозни. Американските санкции ще бъдат за 500 допълнителни субекта. Европейския 13-ти пакет от санкции ще бъде за 200.
нови фирми и лица. Това са мерки по затягане на сега съществуващите вече санкционни режими, така че да няма начини за заобикаляне. Да се провират различни търговски интереси, най-вече снабдяването на Русия с елементи, високотехнологични елементи, особено за производство на оръжие, да бъдат намалени. Господин Тодоров? Мисля, че акцията около Навални, защото отношението на властта към него, преместването му от колонията Владимир в полярен кръг, това е Ямал-Ненецка автономия Огръб, т.е. полуостров Ямал, доста сурови условия и за пребиваване и за живот. Говоря пребиваване в затворнически условия. Тоест, това беше една показателна акция, която е предупреждение към другите. Сега дали самия Навални в каква степен оценява какво може да се случи с него, можем само да разсъждаваме, но така или иначе това е човекът, който може да изкара хора на улицата, които да го подкрепят, за разлика от останата част от опозицията, която освен това е в чужбина. Той избра този път, разбирайки, че само вътре в Русия може да се бори. Може би си е представил, че ще бъде бъдещия Солженицин или Сахаров, но за съжаление, виждате, политиката на властта спрямо недоволството се втвърдява непрекъснато, наказанията и административни и други спрямо всички недоволни, включително за дезертьорство, за недоволство. Виждате Владимир Карамурза за случая. Той лежи с рекорден срок в затвора, само заради това, че протестира срещу войната и представи проблемите на страната навън. Така че не можем да очакваме особена промяна, по-скоро затягане на режима. Всичко това се прави от гледна точка на предстоящите президентски избори. Така наречени избори. Нека да ги наричаме избори, защото това е избори. Да, и естествено да се крие, ще се крие мястото, къде ще бъде погребан на Навални. Това е наистина безсмислена жестокост, именно за да не се извърши поклонение на тези места. Той наистина се превърна в символ на опозицията, която, за съжаление, в Русия е много силно разединена, но Навални беше фигурата, която така мобилизира и гласовете и протеста на най-младите, което е един така рисков фактор според властите. Неговата съпруга каза, че ще продължи неговото дело. Започнаха веднага и анализи в посока на това. Може ли Юлия Навалная да замести неговия образ, да продължи наистина с неговите действия, инициативи по това да се противопоставя на режима на Путин? Какво мислите по отношение на нея в смисъл на реализиране наистина на една такава дейност от нейна страна вече? Пряк сблъсък с Путин. Аз бях сега на Мюнхенската конференция по сигурността, когато тя излезе да говори, и трябва да ви кажа, това беше деня, в който стана ясно, че Навални е убит. Нейното самообладание, нейния кураж беше много впечатляващ. Още, макар и кратка, тази реч беше, може би, най-силната реч на цялата конференция, защото тя показваше, че наистина човешката воля и човешката смелост не могат да бъдат прекършени дори и при ужасните обстоятелства, в които тя се намира. Тя беше с него, когато той реши да се върне в Русия. Крайна сметка, всички страдания, физически и други, през които той мина, тя най-добре е знаела на какво той се подлага. Така че мисля, че нейната смелост е безспорна. Въпросът тук нататък е за руското общество, до каква степен това ще е така достатъчен двигател. И има ли наистина може би наистина само сред по-младите такъв заряд? Толкова много желание, толкова силно желание да бъде продължено делото на Навални, защото очевидно е, че Юлия Навалная няма да се прибере в Русия. Изглежда, че тя ще се присъедини към колонията на руските дисиденти извън страната. Дали това е достатъчно
дали нейната смелост е достатъчна, за да поведе след себе си тази по-млада част от руското общество, бъдещето ще покаже. Ще в Русия много от това, което се случва, е лично. Нека не забравяме кариерата на Навални, от предприемач, бизнесмен, след това той беше блогър, политически лидер, основа три партии, антикорупционния фонд и така нататък. Това е натрупваща се популярност и интерес. Едва ли дори да приеме тази инерция от смъртта на Навални и така харизмат неговата личност, Навални едва ли ще може да се идентифицира като един от водещите лидери на опозицията. По-скоро тя ще носи тази символика, която беше част от харизмата на Навални. Опозицията, руската, съжаление, те е в различни страни, с различни възгледи, хора с различна съдба. Там има премиери, шахматисти, политици, преследвани по различен начин, с различна биография. Много е трудно всичко това да се събере. Докато Навални беше така сам по себе си личност, която с на много висока степен на лична саможертва успяваше да създаде нагласи в обществото. Както знаете, политическата система в Русия не работи. Тя е много стръмна пирамида на властта с изключителни пълномощия на президента, особено след референдума. Така че промени могат да бъдат предизвикани сътресения само с гражданско недоволство и то при инцидентни поводи. Ето това, от което се бои властта и това, което всъщност може би беше линията, част от линията на репресията срещу Навални. Ще се отрази ли на свободния свят, на Запада, убийството на Навални по отношение на въоръжаването на Украйна? Виждаме известен обрат в военните действия и Украйна, която има нужда от подкрепа, средства за оръжия. На този фон Медведев пък обеща превземане, цитирам, на Киев и покани от дома Одеса. Това е новина, която излезе вчера след обед. Руските войски могат да стигнат до Киев и да превземат града по време на настоящата война, тъй като украинската столица представлява заплаха за съществуването на Русия, е казал заместник-председателят на Руския съвет за сигурност Дмитрий Медведев. Къде да спрем, не знам. Все още трябва да работим много и сериозно. Киев ли ще? Да, вероятно трябва да е Киев. Ако не сега, то след известно време, може би на друга фаза от развитието на този конфликт. Затварям цитата. Това е всъщност основния, какво да кажа, дългосрочния проблем в този конфликт, че дори и в момента да по някакъв начин да се замрази той, Русия ще е готова отново и отново да предизвиква и да започва военни действия. И всъщност как тя да бъде спряна трайно, това е основният въпрос. От друга страна виждаме, че в Европа и в Съединените щати има известна умора от войната. Все пак ние направихме едно проучване на общественото мнение в 10 страни европейски и огромното мнозинство казва, че трябва да продължи подкрепата за Украйна, дори и да видим връщане на Тръмп, което да предизвика изтегляне на американската подкрепа. Тоест европейците смятат, че подкрепата за Украйна наистина е важна, много важна за европейската сигурност. В момента наистина нещата не изглеждат добре и целта на Украйна ще бъде да издържи тази година. В следващата може би ще видим и някакъв обрат, който да предизвика вече преговори на по-равноправна основа. Финални думи от вас по този въпрос? Ме безпокоят два фактора. Един е, би го нарекал синдром Афганистан, да не би американската помощ по вътрешни причини или международния да бъде изтеглена. Втория е синдрома на Горбачов. Зеленски трупа популярност, но също време положението в страната се осложнява и вероятността страната да остане разделена буквално и в преносен смисъл остава в сила. Така че, мисля, една година без подкрепа е твърде много за Украйна. За мен има спешна необходимост все пак да се водят преговори. Зад кулисите се водят такива преговори. Друг е въпрос, какви са очакванията на страните. Там нещата са несъвместими, за съжаление, на този етап.
Благодаря ви за този анализ.